2, 1. Здравейте, приятели! Ние сме от Athens Space Studio. Това е нашия конкурс. Не, тъпо е да се каже конкурс. Не, дай пак. Добре, окей. Значи, това е нашето включване по повод на ремиксите, които сте пратили за парчето преди да изчезна. Искам да споделя въодушевлението с всички неща, които чухме. Ето това са нашите момчета. Те ще кажат няколко думи за всички неща, които сте дали. Благодарим ви. Йо. Athens Space Studio, какво му пичаме? Накратко, наистина респект за желанието, за инициативата. Мисля, че имаме колко? 15 ремикса за една седмица, което за нас е окей, а? Много добре. Даже повече от Благодарско. Да, накратко с това видео ще се опитаме да преминем през всеки един от ремиксите, да кажем точно какво мислим, как го усещаме, съответно накрая ще кажем кой е нашия фаворит. И това е на едно листче Джемец, като най-така мъдър и последователен човек е записал точно кои са. Забравям бързо за това. Само знаете ли какво? Кажете какво. Дали направо, братле, да не им пускаме и по-малко от нещата, да започнем с паля първото мен. Не, най-отляво по време. От най-отляво. Добре, окей, от най-отляво. Само чакам да... Тук имаме... Намалиме малко. Значи, кой беше пръв? Next MC. Отзад напред. Кое е пред, кое е отзад? Отгоре надолу. Чакай. Ето, ако следваме списка, който вече сме изготвили, тук има едно ремиксче на PMM Beats, което много ни хареса, звучи супер яко. Има едно нещо, което не е съобразено и то е, че припева си има тоналност, а спрямо ремикса тя не отговаря. И то ще там е трики частта. Има два момента, които много хора се спънаха на тях и това следните моменти. Едното е капелата е вкарана системно на различно време, не на времето, на което сме я направили ние. И по този начин самия ремикс започва да звучи малко странничко, все едно този, който рапира, не е много умел и не го владее много. Второто нещо, което също е доста... Той път се толкова сигурно. Другото нещо е тоналността на припева. Алекс я пее, той му вика повече и много държи на това. Ще ви бие един по един. Тук вината е моя, че не съм рапирал, съм вкарал някакъв тон. За бъдеще, ако пускаме тракове с тон в припева, гледайте, се съобразявате в него, защото това е много възможно. Или по-скоро дори ние може да улесним още повече нещата, покажем в която тоналност е парчето, благодарение на... Защото ние също не знаем. Но ги усещаме работа. Да, това, което каза Джемеца, наистина е важно. Това може би са и част от критериите, които ние следим, да е на време акапелата. В случая е за игра с преди да изчезна беше, че влиза на халфтак на половин време, не на първо време. Оттам много хора се подведоха и тоналността. Това е. PMM Beats ли беше? Да, окей. Супер, само единствено това с вокала, което е на припева и го разказваме вече. Да, следващия тип. Продължаваме нататък. Следващия е Геша X. Геша X, пуски от начало направо. Той е направил някаква пънки част. Да, даже симпатично пънки част. Доста е приятно битчето, но пак... Ето го, не влезна на време, брат. Влизаш преди това, разбираш. Иначе супер груп, много яко носи, но в момент това надразването не е точно на времето. Тук пак има момент Видите много бърз, сигурно. Ево. Иначе, респект за пънкарите, Мишо си скефи много. А що маците се кефат, друго не ти трябва. Добре, окей. Нещо има ли Джемеца, ще кажем за тича? Двете неща, които ги споменах, той точно на тях се е объркал малко с времето и с тоналността на припева, но като цяло песента си е яко, бит е много силен. Това уважение за всички, които пратиха ремикси на парчета. И много важно нещо, не омаловажаваме труда на всеки, много си скепихме за това, което сте направили, искаме да си кажем мнението според нас, кое е най-доброто. И евентуално надяваме се да и вие сте на това мнение, да няма някакви такива. Абсолютно смисъл, тук не подхождаме с дисреспект към творчеството ви, към времето, което сте отделили, напротив, просто търсим нашето във вашето, така да се изразиме, така че ако се разминаваме някъде, няма проблеми. Значи следващия е Логов, има
Направо да го пуснем. Пускай Логов. Мен лично този вариант доста ми хареса. И... Strings, да. Тук съм аз вече. Тук сме всички. Истината е, че по усилим още малко няма се чуваме. Идеята е, това за мен е лично един от фаворитите. Първият коментар, който ми изплави лично на мен беше, че през повечето време има стрингове и разни струни, симфонични инструменти, които ми дойдох повече на моменти, но като цяло конструкцията на парчето бих се съобразил с тоналността и с времето, в което влиза капелата. Направо е интересно за игравка преди припевите, където е лупнал пънчове и много ми хареса как се е получило. Освен това, нивото на микс и мастеринг също е доста добро. Да, имайте предвид, че въпреки че ремикс, ние също чуваме и реално качеството на това нещо, което сте направили, така че за нас е важно, макар че не е официално, да чуваме, че сте се постарали в звука. Това естествено не е критерий, защото различните битмейкери имат различен скил за обработване, но окей, в смисъл, слушаме и това, дали е миксирано готино, дали е направено готино. На мен ми е фаворит също Логов. Съгласен съм с Жемеца, че малко повече ми идват струните, но пък носи, така че аз съм окей. Сега това е... Ако иска някой друг да гледа списка, да не кажете, че аз съм тук... Ти си по-представител. Ти си, бе! Евала на Логов. Продължаваме нататък с SRS Beats. Пускаме го. Може да, ще дигаме малко, да се чуе, после ще ромаем. Слушай, бе, брат. Тук си чуваме. Няма яла на нига. Какво ми е цел нещо? Малко се бият всичките звуци, които са вътре и не се придава това усещане и емоция, която искали да трябва предава. да се отбележи, че Пича се е съобразил с времето, в което влиза вокала. Това е яко, Евала. На мен нещо много ми хареса хармонията. На Мишето, обаче, за съжаление, трябва да се показваш, когато искаш да кажеш нещо, защото това, което мен ме впечатлява много в специално този трак е, че хармонията влиза много, много приятно на вокалите. Аз това нещо много оценявам като вокалист. Ево. Ето, и ти имаш гласа на жените, така че може би си печеливш в някаква степен. Мене кефи също бита, нека продължим натам. Продължаваме Евала на SRS Beats, тук е Scar MC. Пускаме го. Така, видим какво сме писали за него. Scar MC. Като коментар сме написали, че има нужда от малко обогатяване чисто музикално, тъй като по този начин може да оттечеш определени моменти, където е куплет, където е припев, в момента малко липсва това. Да. И може би е въпрос на един инструмент, който да разнообрази това, което се случва, но го няма в момента. Иначе... И най-възловото е това, че припев отново не е в тон. Да, значи както това е при 99% от... едно от най-често срещаните неща, припева и времето. Така че често ще го чувате, може би, от опенсатка. Има още участници. Продължаваме нататък. Респект за Scar MC. Така, следващия да видим кой е. Борислав Бошков. Тук имаме един много интересен ремикс от българско парче, мисля, че е дори. Да, Мария Нейкова, даже ако не се лъжа семпла, но пък много мет. Успял е да ремикс. улови филинга на цялото парче, Да. но за съжаление пак имаме момента, в който припева не влиза тонално. Да, тук... Като забележки това е Да, според мен. тук плюс е, тъй като Борислав Бошков, това е Борко, нашето момче, плюс е за него, че акордите, които е изсвирил с китарата, тъй като той е китарист. Единственото Боби е наистина, че припева не е в тонално с мен. Иначе вайба, емоцията Има грув, има е филм. брутално. Обясни им това за трите тона, те са битмейкери, Да, ще да. ги разберат. Може би да ви кажем къде наистина е лопата. Защо не е в Ами истината е, че припева е акорд от 3 тона и
дори един от трите да пасва, другите два ако не пасват, пак звучи фалшиво, това иска да кажа. Но всъщност това е много добър ремикс, това ми е един от фаворитите. Да, и аз Много така определено. Да. Личен фаворит е Боби. По принцип, значи Логов и Борко. Логов и Борко за сега водят класацията. Да. И тъй като много често в ремиксите се използват семпли от парчета, там е още по-трудно да се напасне тона, така че който е успял, поздравления от всички. Даже аз мога да ви кажа от моят опит как правя, когато има някаква певческа част и трябва да правя бита по вокала. Хванете първо хармонията и тоналността на певческата част, след това рапирането влиза на всичко. То не дейте да правите първо рапирането и след това, ако влезне пеенето, това е почнете от трудното, хванете хармонията и другото ще пасне. Окей? Абсолютно. Да, там, брат. Добре. The K Beats. Спираме Борко. The K Beats, пускаме. Да. Съвсем си за какво е. Това парче имаше много як груп, дръмовете също са много разчупени, но на моменти това цялото разчупване малко засенчва вокалите. Това е един от недостатъците. В смисъл, чисто като бит, ако махнеш вокалите от него, би било готино, но когато сложиш вокалите има една постоянна война, кой да е отгоре. И пак, нали, това с тоналността на припева. Макар че аз тук съм много за това, че е семплирал гайда. Това беше Това е супер. Това Ние сме големи фенове. Да, в смисъл тук сме гайдари. Гайдари, всичките свирим. Всички свирим на гайди и в свободното си време. Като Добре, Джеймс, имаш нещо да кажеш за това специално или преминавам? Ами, то общо взето вие го обобщихте, но има нужда от подреждане на картината, на музикалната картина. Малко ми е хаос на моменти. Да. Но пък е готино, че вкарва малко някакво по-модерно звучение, което пък е хубаво, че наистина